17 години генерирах 15 000 лева оборот за един час. Какво става, машини? Днеска на гости в канала ми е това момче. Здравейте, пичове, казвам се Христо Бъчваров. Ицо Бъчваров, така знае в Инстаграм, в Ютуб, но първо, братле, искам ти благодаря, че дойде до Благоевград да снимаме специално това видео. Много ясно. Това значи много за мен, защото момчето се е отделило времето да дойде да снимаме. Така че да, благодаря ти и също е за това, което правиш в YouTube и във всички други социални мрежи. Така, давай да започваме за тебе малко. С какво се занимаваш? Значи, братле, аз се занимавам имам бранд с дрехи, също така имам менторска програма, която обучавам хората как да започнат от нулата бранд с дрехи, като съответно всичките контакти, абсолютно всичко, видеа, хора, които се нуждаят за да й помогнат да скалират бранда, са вътре, но съответно на мен главната ми цел е бранд с дрехи, който се казва Aspire. Неговите социални мрежи са долу в описанието, така че заслужава си да го видите. Дори да не си взимате менторската програма, има YouTube канал, в който има достатъчно много съдържание и достатъчно много стойност. Не рекламирам менторство, знаете. Как се казва своя бранд? Бранда ми се казва Aspire Clothing, като бранда го започнах преди 12 месеца. Наистина много работа е вкарано за Aspire. Ние съответно очакваме много голяма колекция да пусна след точно един месец, малко над един месец, но нека видим как протечат нещата, но не знам дали знаеш за резултатите до момента, които са случили с Aspire и всички тия работи. Смятам си наблюдава бранда, как се развива. Да, горе-долу знам. В смисъл на повърхностно ниво, което мога да разбера. Нали, не от теб лично. Така че, ако искаш, кажи им за какво става въпрос в числа. Само искам да кажа, че на 17 години генерирах 15 000 лева оборот за един час, като не се хваля, със сигурност не искам тук... То си е за хвалба. Не искам да обида човека, който гледа срещу мене, който е, нали, съответно гледа това YouTube видео, но тези пари бяха генерирани с супер много труд и постоянство и съответно в момента очакваме доста големи цифри в рамките на 30, 40, 50 хиляди лева, които са генерирани в рамките на един ден. За което е вала. Реално, Aspire ли е първото нещо, с което се занимаваш? Не, сигурно с Aspire не е първото нещо, което се занимавам. За да стигна до тук, аз минах през супер много неща, които, така се изразя, бяха доста трудни моменти през моя живот, за да видя някакъв успех с бизнеса, който се занимавам онлайн. Но аз вече съм от 3 години в онлайн предприемачеството, като бях започнал с Andrew Tate. Не знам, ти влизал ли си в програмата? Да, за малко. За един месец, обаче не знам защо не се задържах. Не беше моето. Добре, вътре с кой конкретен скил си бил влезен? Копирайтинг ти или... Копирайтинг, да. И аз бях влязъл с копирайтинг, като се отказах съответно. Да. Минах през доста бизнеси, бяхме започнали един брат с дрехи, не знам. Аз не съм го споменал много на клипчета, като цяло в социалните мрежи, но бях започнал бранд с дрехи, който съответно фалирах. Но да, сигурно бях започнал други бизнеси, които са малко по-така и ето ме в момента с Aspire. Как се казваше бранда, който ти фалира? И реално защо фалира? Бранда се казваше H-Roll, като H-Roll бяхме трима, които искахме да го започнем, но така стана, че двама го държахме в рамките на 3-4 месеца, като съответно бранда фалира, защото ние не знаехме как работи целият бизнес модел. Бяхме изгледали 2-3 видеа в TikTok, 1-2 YouTube, напри бранд с дрехи и някакви пичове тук с телефоните излизат нотификации на Shopify. Да, как гърми. Да. И си викаме, и ние сега започваме бранд с дрехи, супер лесно е, обаче не бяха така нещата. Абсолютно. Не се получиха така нещата и съответно фалирахме. Да, реално не знам дали ти знаеш, аз май не съм ти казал, че моята агенция също фалира. Така ли? Да, август месец, тъкмо бях почнал, 2 месеца бях от агенцията и първият ми клиент, който не искам да споменавам кой, защото не сме в много добри отношения. Той не ми плати и аз цялата мотивация, цялата дисциплина, серинах се. Аз бях на море, парите ми трябваха, не само за това, трябваха ми за видеа и за всичко. И той и половината не успя да ми плати и реално фалирах. И с моят партньор, който е зад камерата, се отказахме и много ми беше кофти и просто реших
при 3 месеца да се завърна с нови сили, защото аз знам, че мога. Не съм се доказал все още толкова много, но просто знам, че мога. Нали, ти много добре знаеш вътрешното усещане, че знаеш, че ще се случат нещата. Извинявайте, че те прекъсвам. По принцип много хора се отказват, когато видят някакви трудности, наистина, братле. Аз това съм го забелязал и без значение какво се случва, ако искаш нещо наистина истински, ти ще Абсолютно го направиш. Наистина, това е проблем, че много хора се отказват и после не се връщат. Много хора се отказват. Реално, машини, не се отказвайте, продължавайте. Бутайте каквото и да става, дори да фалирате и да ви се случи нещо. Не дайте да навеждате глава и да си мислите, добре, сега това ще мине, после ще си работя 9 до 5, нормалните работи. За вас нормалното 9 до 5 е моя страх и предполагам, че и на Ицката. Най-тъпото е, че повечето хора в момента и нашите набори чакат събота и неделя, петък, събота и неделя, отиват на дискотека да си изхарчат всичките пари, но такъв е проблема, че те не мислят за тяхното бъдеще. Абсолютно. И като стават на пълнолетни, изведнъж живота ги удря от всички страни. Всеки аспект от техния живот просто е сякаш живота ги смачква ги, наистина. Това е проблема, че те не са подготвени и начин на живот, който го водят до момента, просто не е правилен и със сигурност има и доста дискутираме относно тази дилема, която се случва Абсолютно. Но искаш да го оставим за друго видео. Сега ще говорим по-скоро за тебе и за мен. Добре, ти реално Aspire сам ли го правиш? Aspire в момента аз го държа, аз съм собственика и аз го развивам сам, да. Но вече има други хора, които са в различните аспекти на бизнеса, като фотографи, като дизайнери, като съответно хора, които се залагат с финансите на бранда, но в момента аз съм единствен собственик на Aspire. Какви сте били най-големите трудности в създаването на Aspire, не на HRO? Най-голямата трудност с Aspire, която срещнах аз, беше как точно работи цялата система с брандове, защото дори и най-малката грешка да направиш за един дроп, ти губиш супер много пари. Дроп, тук говорим за колекция. Когато пускате нова колекция, аз до момента съм пуснал 4 нови колекции, като се очаква да пусна моята пета. Аз първите 2-3 колекции, аз не знаех какво точно се случва, аз не знаех как да се подготвя. Да. Така че може подготовката за една колекция да се пусне е най-трудното нещо и вече финансите, защото за това ще поговорим малко по-късно. Аз бях работил отделна работа, отделно аз имам училище, отделно аз развивам бранд за дрехи и... Имаш и личен живот. Съответно имам и личен живот, няма как без личния живот. Как. Но на тази възраст, на тази крехка възраст, така да се израза, ти много добре знаеш колко много неща имаш, освен агенцията, освен това, което го правиш. Абсолютно. Които сигурно трябва да имаш големи топки да ги оправиш всички тия работи. Много големи. Аз много добре те разбирам, защото аз също съм се опитал да правя бранд за дрехи. Това също не съм ти го споменал никога. Дизайните са ми готови. Цялата концепция за бранда е готова, обаче нямам шансите да го направя. Страх ме е. Разбираш? Не знам дали ще тръгне, не съм сигурен, защото той е много по-различен тип бранд от твоя. Но каква ниша се фокусира? Пак стритуер, обаче ще ти покажа. Ще покажа. Доста е по-различен, няма да ви спойвам. Ако се случи да сме живи и здрави, вие сте първите, които разберете след тебе, нали? Все пак знаеш човека, който да го развие бранда, така че... До колко голямо ниво искаш да стигне Aspire? Близката година по планове Aspire трябва да започне да продава и в чужбина, като тук говорим много голямо развитие, защото аз в момента... Защото един бранд с дрехи има много части, които трябва да са на високо ниво и да има хора, които процедират отзад в бизнеса, за да мога аз да се фокусирам да го скалирам. Точно така. И трябва да се оправи бакенда на бранда, за да мога аз да набутам още повече енергия, пари в това развитие. Но със сигурност има доста големи цели Aspire, като тук говорим за много големи обороти. Но нека разберем какво ще се случи с този бранд. Така че следете го. Не забравяйте това, че той е много активен. Неговия бранд е доста активен в социалните мрежи, така че няма какво да изпуснете. Просто дори да го последвате и да го следите. Той има YouTube канал, който дава много стойност. Има няколко видеа, така че посетете го. Добре, ти с каква сума почна Aspire? Aspire се започна с 90 лева. Наистина Aspire се започна с никакви пари
като съответно ние купихме 2 мостри и дадохме $1 за Shopify. Аспар така започна, че Аспар беше започнато това момче до мен. Ние също предполагаме доста голяма част от Aspire, така че разкажи нещо за него. Да, значи сигурно е много интересна историята за Aspire, защото аз се бях занимавал с едни и други неща, които съответно не бяха в нишата на бранд за дрехи. И ние, момчето беше в София, аз с Андрю се познавам от може би 6-7 години, като той ми е един от най-близките хора до мене. Наистина, той ми е кръвен брат, за което искам много да му благодаря, защото в много трудни моменти той е бил човек, който ми е помагал. Той е в София и ми звъни. Това беше януари месец, края 2024. И аз съм такъв, занимавам се с моите работи и момчето ми звъни и вика: братле, тук искам да продавам едни тениски. Викам: какви тениски, братле? Защото той знае, че аз се занимавам с други работи, които са в маркетинг страната, защото аз също съм имал агенция, която съм развил. Не съм ти казвал. Да. Но... Имал си агенция ли? Да, имах агенция, да. Много интересна агенция. И той ми звъни, братлето ми вика: искам тук да започна един бранд с дрехи. Викам: какъв бранд с дрехи искаш да започнеш, бе? Викаш: какво ти става? Какво ти има? Ти не тренираш ли футбол? Каква агенция? Каква агенция? Какъв бранд за дрехи? Какъв бранд с дрехи искаш да започнеш? Той вика: искам да започна бранд с дрехи. Аз викам: ти... Добре ли си? Добре ли си, защото ние с него H-Row го бяхме започнали пак с него, който фалира. И изведнъж ми се обажда година по-късно и вика: искам пак да започнем. Аз викам: много добре знаеш как бяха нещата преди това. И аз викам: добре, виж сега, братле, започни го, аз само ще ти помагам с маркетинга. Да. И аз си върша моите неща, той си върши неговите неща и аз му помагам за маркетинга. Абсолютно. И какво става сега? Той поръчва дрехите, обаче той ми казва да промптира по определен начин и да направи някакви бързи пари. Да. Не иска да се занимава вече да го склира в дългосрочен план. И отиваме на фотосесия тук, в Благоевград, да снимаме за бранда. Да. Минало е вече 1 месец. И той е човека, който държи бранда, аз съм само момчето, който просто му помага да се промотира. Отиваме на фотосесията, сочи едно момче и такова снимаме и гледаме, получават ли се нещата. Работиме преди това 1 месец, той съответно си има футбол, има си личен живот, и бранда, и всичките проблеми, които идват. След фотосесията сядаме в едно кафе тук малко по-отгоре с другото момче и му предлагам на Андрю: виж, братле, партньорство 50%, делиме двамата. 50 на 50. Да. Както сме аз и моят партньор. И пускаме първите тениски. 90 лева. Генерирахме 1000 лева. 90 кинта ги направихме на 1000. Това е 11 кикс, човек. И за колко тениски говориш? Тук говорим, тениските продавахме на 49 лева, 1000 лева генерирани, това са колко тениски? Около 20. Около 20, да. Някъде там беше, може сме направили малко повече от 1000 лева, но не искахме да пуснем екипи, защото аз бях видял в български пазар, че няма я тази идея, която аз имах на лице. Да. И съответно... А техните екипи са много брутални, само ви кажа. Техните са тип Лакост шушляковите екипи, така че чакайте новия дроп просто. Но да, аз бях видял един гап в пазара, който аз знаех, че ако вкараме определен продукт на пазара и го промотираме по определен начин, ние може да направим много пари. Пари. И не е на хипер високата цена. Да, със сигурност. И сме такова, искаме да правим следващ дроп, защото ние сме продали тенските, обаче вече става април-май месец и си казваме: добре, трябва да направим следващата колекция, като момчето дизайнера започва да работи върху комплектите ветровки, които гърмат, наистина гърмат. Искам да ви кажа, че докато цяла България не започне да носи черната ветровка и бялата на Aspire, дано. Няма да спреш да ги пускаш. Няма да спреш да ги пускам, но да, сигурност. Трябва и аз да си взема. Аз ще подаря. И да, ако искате 95% дискаунт кодове, ми пишете на лично Ицо Бъчваров. За момичетата може и на 100%, но... Но зависи от тях. Да, много зависи. Дизайните момчето, Андрю, брат ми, и си викам: добре, тия дизайни гърмат, мисъл, такъв продукт не е пускан в България. Къде си виждал тия рефлектив сет с рефлектив страйп отстрани? Шушляков при това. Шушляков, на българския пазар. Само на Лакост. Само на Лакост, а Лакост даже не са български бранд. Да, и Лакост са супер скъпи, защото реално техните шушлякови екипи са от сорта на 500-600 лева и нагоре. Да, точно, в смисъл цената им е супер скъпа. Искахме да направим нещо за различен пазар, да може хората си позволят да си носят такъв екип. Абсолютно. И правиме
първия дроп, като първия дроп беше много интересен, идваха много проблеми, бяхме пуснали 4 тениски, бяхме направили 2 екипа, бяхме направили 2 шапки и поръчаме свързан с един производител, който намери от един човек от Америка, защото аз също работя с американски брандове, това също не съм го споменавал. И се свързвам с момчето, му викам, дай някой тук някакъв производител, нали, съответно ние в България е много трудно да се направиш екип. Абсолютно. Много трудно, ходил съм до 5-6 производителя, които са супер големи. Просто е много трудно да се направи продукт в България. Реално много пари взимат за производство на екипа. Да, сигурно си. Иначе не, че материалите са толкова скъпи. По-скоро за производството и има една минимална количествена поръчка, която трябва да се направи. Няма как да направиш bulk order, да ме голяма поръчка на екипи, ако нямаш поне поръчани 30 екипа. Демек, аз няма как да направя поръчка, ако няма поне 30 поръчки, които са поръчани. 30 поръчки или 30 екипа? 30 екипа. 30 екипа, тук говорим горно и долно. Демек, аз ако имам 10 поръчки, аз няма как да поръчам 10 екипа. Трябва да имам поне 30 поръчани. Да. И съответно, ние си казваме, добре, трябва да направим поне 25 поръчки или 30 съответно на първата колекция. И вече тениските си ги правихме в България, print on demand. Не знам, запознати си какво е? Да, абсолютно съм запознат. Да, вие от някой човек ли ви ги правеше или реално просто го намерихте така от някой сайт тениските? Тениските, човек от Благоевград, като обиколихме цял Благоевград, сме обиколили с... Аз знам кой е, но ще си мълчим. Обиколихме цял Благоевград, но в продължение на един месец, доста време, наистина много време сме го търсили. Звъняли сме в цял Благоевград, питаме така. Даже ходих до един производител. Просто старта е много труден. Наистина старта е много труден, докато си завърти колелото, но... Във всяко едно нещо е много труден старта. Абсолютно и за агенцията. Въпреки, че агенцията може да започне с 0 лева, пак самия рич към клиенти е много труден. Аз, който се занимавам вече 7 месеца, мисля, че станаха с моята агенция, все още ми е трудно да ричам клиенти на текст. Така че много е важно да сте дисциплинирани. И какво беше трябвало да казваш, че малко те прекъснах, съжалявам за което? Свързан с производители, съответно аз не мога да си направя екипа, но имах възможност да си направим тениските. И започваме да си правим тениските с един производител, но екипите няма как да ги направим. Да. И поръчам екипите от чужбина, нали, съответно от производителя, който започваме да работим и той ни казва, 3 седмици екипите са при вас. И ние си правим планове, 3 седмици идват екипите, после ще промотираме 2 седмици и пускаме дроп. Да. Минават тия 3-4 седмици, нищо не има. Нищо няма. Ти вече си готов. Да, аз вече съм готов. Маркетинг, модели и всичко сме уредили. Само фотосесията ти остава да направиш. Да, но все пак аз нямаше как да промотирам продукта, ако го няма в мен. Аз иначе... Така е винаги. То иначе не е бранд за дрехи. Иначе услуга. Да. Но да, ние нямахме екипа и трябваше да измислим нещо. И отиваме с тениските се снимаме и купихме някакви шапки, защото ние бяхме направили едни бели шапки, които са идиотки. Аз ги видях. Да. И те обаче идиотките, отпред имаше една бордерия на кръст и отзад имаше един надпис. Да. И те шапките също идват от чужбина, обаче ние ги нямаме. И какво направихме? Отиваме до центъра, тук до един продаваше такива шапки. Обаче клин шапки, само бяла и черна. И му викам на Андрио, ама ние си ходим надолу, изобщо не сме го измислили. Ходим си надолу и виждам 2 шапки, черна и бяла идиотка. Викам, вземаме ги. Викам, ще ги фотошопнеш на компютъра, ще добавиш пред кръстче и отзад текст. Да. За да може да покажем съответно продукта. Да, реално, че имате продукта, а вие го нямате. И отиваме, вземаме шапките, имаме тениските, екипите ги нямаме, чакаме. Отиваме на първата фотосесия, шапките ги слагаме, няма никакъв надпис, трябва да ги после ги едитваме, правиме снимките, добре фотошопваме и качваме ги. Ние пускаме колекция, като екипите са просто на някакви снимки в сайта и на мокъп, буквално си един мокъп, който е просто снимка на продукта. И ти не можеш да го видиш да е точно такъв, който е. Да, точно, и си викаме, добре, сега какво правим, сега как ще ги продаваме тия екипи? И му казвам, добре, имаме направена фотосесия, имаме някакви снимки на екипите, и някакси да пуснем колекцията да видим как ще стане. Защото ние бяхме направили приордър, не поръчваме стоката предварително, ами след като е поръчана стоката, ние тогава поръчваме на производителя. Да. И дрехите да при нас и ги пускаме. Да. И то какво стана, че ние пускаме дропа, нямаме стоката, има снимки на екипите в сайта. Значи черният екип беше добре едитът, обаче белия, горното беше някакво жълто, долното някакво бяло. И има някакви хора ми задат,
този екип нещо горното жълто, долното бяло, какво става? Аз искам, не бе, бял си екипа. Има проблем с снимката. Има проблем с снимката. Супер unprofessional смисъл, много грешки направихме, много. Добре, че са грешките, то с грешките растеш. Ако не грешиш, няма да се случи нищо, според мен. Да. И пускаме дропа. Сайта го отключваме за 72 часа. Без никакъв правилен маркетинг. Там с една фотосесия, някакви тиктокове качени, генерирахме 3800 лева в рамките на 72 часа, като 80% от поръчките бяха от тези ветровки, които даже не ги бяхме снимали, разбираш? И дето са жълтите. А вие какво? Вие си седите у вас и спинката си. Иската нека си прави трибола. Трибола тогава. Аз тук да си правим аз с моите пари, аз няма да ги спомена. Нека ви е гадно. И аз викам, чакай малко, този екипа жълт отгоре, долното бяло, какви са тия поръчки тук. Какво става? Как така? Да, ние нямаме продукти. Те хора добре ли са? И направихме 3000, близо 4000 лева оборот, като веднага звъним на производителя да праща екипите. Звъниме на абсолютно всеки един човек да му кажем така, това е на приордър. И какво става? Пращаме тениските, вземаме ги. Обаче екипите имат забавяне на голямата поръчка. И то какво става? 3 май пускаме дроп. Екипите идват на 10 юни. И то лято, разбираш, и то лято кой купува ветровки. Не, лято реално има хора, които си купуват ветровки, но не са толкова. Да, сигурно с много голяма грешка, не си бяхме направили тайм менеджмент, нищо не си бяхме направили, но 3 май пускаме, продукти идват до тях на 10 юни, което е супер голям период от време. Да, то е около месец. И какво става? Имаме 25 ветровки или колко бяха, 28 и ги пускаме по аконт. А вие сте продали всичките реално? Да. В смисъл, имахме доста поръчки, аз не вярвах, че така ще се получат нещата, аз просто имаше един избухнал TikTok, който беше пак историята на Aspire. Това много хората много харесват, като цялата история на бранда. Сторителинг харесват много хората. Точно, ние не искаме просто да слагаме един печат на тениска и да я продаваме. В смисъл, няма никаква замисъл за това нещо. Искате да има история за самата дрека. Точно. И пращаме ги на 10 юни ветровките. 15 ветровки върнати. И ти направо... И аз викам, какво става тук? Аз не мога да си избия парите. В смисъл, това са 15 ветровки по 130 лева. Около 1800 лева, 1900 лева. Представи си. Това е смисъл доста. Аз все пак трябва да реинвестирам печалбата в бизнеса, да го развия. Да пуснеш нов дроп. Точно. И си викам, тук няма как да пусна нов дроп, трябва да отида някъде да бачкам. И докато имам 15 върнати ветровки, стават проблеми с момчето. Започнах аз сам да го държа бранда, тогава се скарахме и с моят дизайнер Андрю, защото не вървяха нещата в бизнеса, което съответно пак работиме заедно. Което е много хубаво нещо. Съдбата пак ни докара, да. Да, ето какво голямо нещо е съдбата. Мисъл, бяхме се скарали, защото изведнъж правиме 4К за 3 дена, 72 часа и изведнъж сме на нулата, вършат ни се пратките, нямаме пари за да инвестираме обратно, мислиме да се отказваме. Наистина доста пъти ми идва да се отказвам от Aspire, много пъти ми идва. И на мен от моята агенция доста често ми се случва, обаче не се отказвам. А реално тези 15 ветровки продавахте ли ги после? Тези екипи, Да, много интересно, че аз ги продавах в най-голямата жега, защото буквално юли месец ги продавах всичките. Юли месец в най-голямата жега, всеки къде ходи на море, бях започнал едно определено съдържание в TikTok. Да. Всичко се продава в TikTok. Всичко се продава в TikTok, аз най-добре го знам. Да. И сме такива, добре, лятото продавам всички ветровки, трябва да правя нов дроп, който искам да е летен. Да. Съответно, аз нямам време да чакам да дойдат нещата и поръчам направо bulk order, просто нещата бяха много хаотични, то си има определени стъпки. Аз бях скипвал стъпки, тръгвам bulk order и глупости. Да. И лятото имаме нова колекция, започнах с инфлуенсъри, пропътувах цяла България за да срещна с гостата Кангал. Значи... Ева, за което? Благодаря ти. Беше много интересно, пратката чакам в последния момент, имаме фотосесия в същия ден, има закъснения. Отивам, пропътувам цяла България, трябва на Благоевград са над 500 км, с рез ги пропътувам, следователно на същия ден вземам пратката, не на същия ден беше, вземам пратката, отиваме в София, снимаме, връщам се до Благоевград, фащам си рейса. За Трявна. От Трявна за Бургас, готвата Кангал. Мисъл, много съм вкарал в този бранд и ще продължавам да вкарвам.
Ево за което, брат. Нека приключваме, защото ще стане много дълго видеото, а просто историите и моите и твоите са доста, предполагам. Така че 100% ще направим и втора част на това видео. Така че следете, абонирайте се и бъдете силни. Аз вярвам във вас.